the ball. Аз съм Tiger BG и това е giveaway winner. Нека поставим линка. Така, нека да... И... Нека да видим кой ще е. И победителят е Маги. Нека му пишем. Реших да продължа giveaway и още един да спечели и победителът е... другия победител е... Хайде. Добре. Нека копнем това. Нека напишем източен фрейм и да. Благодаря, че гледахте. Аз бях Tiger BG. Тук при мен беше един мой приятел на гости. Представи се. Не. Да, той е пълен идиот и чао.